Приказки на глас. 101 далматинци. Историята, която искам да ви разкажа, започна в Лондон. Там живеехме двамата с Роджер Радклиф, моят домашен любимец, в къща, точно срещу парка Риджънтс. Моето име е Понго. Аз съм този с петната. Беше чуден пролетен ден. Седях до прозореца и си представях колко хубаво би било с Роджер да си имаме компания. А през това време той свиреше на пианото си. Съвсем очевидно бе, че домашният ми любимец се нуждае от някого до себе си, но ако разчитах на него, щяхме да си останем сами цял живот. Та когато погледнах навън и зърнах очарователна млада дама, която водеше прекрасна далматинка на път за парка, направо ми стана лошо от вълнение. Започнах да лая и захапах повода в уста. Най-накрая Роджер разбра, че искам да изляза навън. Щом стигнахме до парка, забелязах прелесната далматинка и нейната домашна любимка да седят на пейка под едно дърво. Поведох Роджер натам и нарочно забавих ход, докато минавахме край тях, но те не ни обърнаха внимание. Реших, че няма да се дам лесно. Първо позволих на Роджер да подръпне повода ми, а после го повлякох подирите на дамата. Взех светкавично решение и оплетох каишката в краката им. Планът ми проработи. След като се освободиха от повода, Роджер и дамата избухнаха в смях. А красивото четирикрако създание дари мен с усмивка. След няколко седмици пълно щастие, Анита се омъжи за Роджер, а Пердита за мен.